Създадох собствен бранд за трапезна вода, за да подаря апартамент на един от вас. Първата доставка се състои от 3 тира, в които има 90 палета, 8310 стека или 66960 бутилки вода. Наех два склада. Един в София и един в Търговище, за да поставя началото на най-великия успех, който някога съм постигал. Или най-великия провал. Средно положение няма да има. Дами и господа, представям ви вода, свобода. И да, толкова силно вярвам, че това ще е най-великият ми успех, че си татуирах логото на видимо място на ръката. Поздрави на Явор! Но преди да стигнем до тук, нека видим как започна всичко. Всяка година се намираше поне по един враг на канала, който да се подиграва с провинциалния ми происход. Не е постигнал нещо, кой знае какво, щом не е успял да си купи апартамент. Знаете, това е едно важно нещо за човек. Защо живеете в някакви малки панелни апартаменти под нами? Понеже от Търговище, той няма апартаменти. Имаше само един начин да победя тази триглава ламя, а именно да се здобия със собствен апартамент в София. Но тъй като нямам достатъчно пари, бях принуден да опитам нещо различно. Добре де, не чак толкова различно, защото Кайл Макдоналд вече го е правил. Вдъхновен от неговия успех, аз се впуснах в приключението апартамент за 1 цент. С множество препродажби трябваше да превърна 1 цент в апартамент. Първото нещо, което ми продадоха, беше бутилка вода. Няма случайни неща. Водата продадох за левче, с което си купих пакетче бомбони, които продадох за 9 лева, които пък превърнах в няколко стека вода. Пак вода. След няколко часа хъсълване в Студентски град, продадох наличните стекове за 121 лева и 60 стотинки, с които си купих още вода. И благодарение на Instagram последователите ми, няколко дни по-късно имах над 530 лева. Във втория епизод на поредицата, качен близо една година по-късно, използвах труда на много по-талантливи хора от мен, като им предложих по 100 лева, за да създадат продукт, който аз да препродам на много по-висока цена. Часове след като видеото бе публикувано, вече имах над 6000 лева в сметката си. Тук обаче дойдоха множеството справедливи критики, че всъщност ако нямах толкова последователи, експеримента щеше да приключи още по-рано. Затова реших да опитам да умножа 6 000 лева, без да използвам популярността си. И ми дойде гениална идея. Сетих се, че едно време, докато тренирах баскетбол, бащата на един от съотборниците ми имаше фабрика за вода. Звъннах му да го питам дали още я имат. Оказа се обаче, че баща му е продал фабриката, но ме свърза с новия собственик. Той ме увери, че има как да създам своя марка вода, ама не и с 6 000 лева. Единственият алтернативен вариант, който ми предложи, е да ми продаде 13 палета минерална вода, които ако евентуално препродам за повече пари, ще мога да си направя собствен бранд вода. Да влиза първия тир! Така в средата на миналото лято си поръчах цял тир с минерална вода, който чрез много мъхнене и хамология, в крайна сметка прибрах гаража към апартамента, който ползвам под наем. Тук обаче възникна един проблем. Явно нямах много добра представа как точно се продават 15 палета, като върху всяко едно от тях има по 120 стека, с по 12 бутилки вода или общо 21 600 бутилки от половин литър, които трябваше да продам на 3 пъти по-висока цена, за да мога да събера достатъчно пари да създам своя марка вода. И да ви кажа, нещата започнаха много добре. По добре познатата схема продавах на пътя на много по-високи цени от пазарните. Продавам минерална вода, защо обаче? Само 1900 стека вода и като го продам и него, ще имам собствен бранд за вода. Единственото ми предложение към вас е да се превърнете в легендите, които спомагат за стигането до апартамента. Добре. Купуваш ли? Благодаря ти, много си мила. 10 лева. Е, ще имаш и за утре, и за други ден. Е, сега ти я давам, чакай само. Ма пък водата е заредена с положителни емоции. Касова бележка, имам касов апарат, всичко е законно, легално. Някои търговски обекти дори заредиха количество на едро, шаут-аут за Бестауто и този фитнес в Студентски град, като дори постигнах някои международни продажби. Благодарение на Binance отидах на една от техните конференции в Париж, където освен да интервюирам хората за крипто, аз най-нахално продадах на милионери и милиардери по 100 бутилки от водата, която седи в гаража на хазяйката. Чудите си как става това? Ето вижте. I started from 1 cent and I'm trying to go to an apartment. What would you say if I
I sell you 100 bottles of water and I put a sticker from ledger and give them to the Bulgarian people. But sell them to you right now. 50 cents a water, a bottle. 50 cents, so we're talking $50. Yeah. 100 bottles of water, I'll take it. Okay. Let's do that deal. Thank you very much. Иън Роджер, CEO-то на оценената за над 1 милиард компания Ledger, наистина ми преведе $50, а аз раздадох 100 бутилки вода с стикери на Ledger. Същото направи и CEO-то на този румънски стартъп. I'm filming an ongoing series called Apartment for 1 cent. I bought a whole truck with water. No way. So, my challenge to you is to, let's do it, to sell you a couple of 100 bottles for 50 cent a bottle. 50 cent a bottle. Yeah. Sure. 200 is okay. 200, for you. Okay, 200. И понеже от Binance ме пратиха на едно частно парти, на което присъстваше Мария Шарапова и самият Сизи, един от най-влиятелните хора в криптоиндустрията, според вас дали се възползвах от възможността да направя несъществуващия си бранд за вода още по-легендарен? One of the videos I make is an experiment called From 1 cent to apartment. Now I have a whole garage full of waters. So my question to you is, if I put stickers on Binance from my mineral water, would you buy 500 bottles? So I don't try to make those type of decisions on the spot. We would love to help. Okay. Because we need to look at the details. I understand. Yeah. Thank good luck to your project. So we wish for you okay. to be successful. Okay. За зла беда Сизи ме отряза доста адекватно, но понеже съм гледал, че един истински предприемач не трябва никога да се отказва, се възползвах от следващата ми възможност. Поканиха ме да изнеса нещо като лекция на TED Talk в Бургас и по един изключително деликатен начин си промотирах идеята от сцената. Това съм аз днес преди да тръгна. 50 стека сме натоварили, а нищо не подозиращия Стилян Петров, който е сега тук на сцената, преди да почне събитието, го помолих да остави автограф на 10 картички, които направих. Имаме 50 стека, но първите 10 от вас... ...ще получат и нещо, което след години ще струва много повече от... След края на събитието действително продадох вода за още няколко стотин лева и сякаш мисията да утруя 6000 лева ставаше все по-реална. И от тук нататък обаче нещата сякаш започнаха да вървят надолу. По трудния начин осъзнах, че кажи речи нито един търговски обект няма да купи от моята вода на завишени цени, само заради уникалната идея да достигна до апартамент, който да подаря на един от вас. Оказа се, че големите обекти като заведения дори имат ексклузивни договори, които колкото и да съм им симпатичен, няма как да нарушат. Имат ексклузивен договор с Coca-Cola. Хубава идея, ама няма как да се съгласиме. Краткият отговор. И като съчетаем цялото това нещо, че започна да идва есента, аз трябваше да правя още една камара неща и с идеята ми да продам тези 21 600 води на три пъти по-висока цена, отколкото ги бях закупил, сякаш беше свършено. Успях да намеря обаче една вендинг компания, която да откупи останалите ми 12-13 палета, но накажи речи себестойността, на която и аз ги бях закупил. Така че целият този експеримент с тира, който поръчах миналото лято, се оказа провал, тъй като на практика след като продадах цялата вода, отново имах около 6-7 хиляди лева, които имах и преди да направя цялата тази хамалогия с поръчването на тира. В този момент осъзнах и, че експериментът ми апартамент за 1 цент също не се получи, защото не успях да умножа парите си преди да съм качил видео. Но пък не исках да се отказвам толкова лесно от идеята да си купя апартамент и след това да го подаря. Затова реших да рискувам и да си направя бранд за вода, въпреки че не съм събрал необходимата сума. И тук нещата стават още по-нелепи. Преди да се появи вода Свобода, вярвах, че съм измислил перфектното име. Водата ми трябваше да се казва Good Vibes, защото една нощ сънувах, че правя своя марка вода Good Vibes. Добър ден, час е 6:50, тъй като не можех да спя цяла нощ. Мисля, че ми дойде гениална идея, затова реших да запиша това съобщение, защото по-остане в историята. Тъй като започнах експеримента апартамент за 1 цент, продавайки вода, реших, че мога да опитам да създам собствен бранд за вода и да се опитвам да го продавам на магазините, директно, съвсем легално. И преди малко ми дойде
името на тая вода, докато се въртях в леглото. Good Vibes. Сега остава само да разбера как да навия някаква фабрика за вода да ми направят вода. Иначе съм погащи. Ай, чао, лека лош. Само дето се оказа, че това търговско наименование е заето и няма как да се запази като марка. Как обаче стигнах до Вода Свобода? Прозря го една нощ, след като се чудих как би звучало наименованието на английски. С малко помощ. Благодаря за помощта. Защо свобода? На първо място, защото по един или друг начин цял живот съм се стремял да бъда свободен. На второ, защото има перфектна игра на думи. На английски свобода е freedom. Free дом. Безплатен дом. Именно поради тази причина, ато в свобода прилича на къщичка. Тази бутилка е демо-версия на начина, по който всъщност искам да изглежда Вода Свобода. Причината да не мога да си позволя в момента желаната от мен бутилка е, че за да започне заводското производство са нужни 50 000 лева за матрица. Нямам шофьори, нямам автомобили, с които да доставям водата, нямам камиони, нямам нито един търговски обект, който да е потвърдил, че иска да я продава. Рискувам не малко пари, но просто съм убеден, че ще се получи. Не знам дали някога сте започвали нещо супер налудничево, което няма нито един човек около вас, който да ви каже: да, да, направи го, просто защото няма никаква логика да го правите, но въпреки това вие да си вярвате, че ще стане, ако сте го преживявали, ето това е точно от тези моменти. И стигаме до основния въпрос: колко вода трябва да продам, за да имам достатъчно пари, за да купя и подаря апартамент, и по какъв начин да си купите? За да събера достатъчно пари за апартамент е нужно 1000 души да се абонират за Вода Свобода и в продължение на една година ежемесечно да им доставяме по 3 стека литър и половина вода. Затова влезте на vodasvoboda.bg още сега и се абонирайте за доставка. Вторият начин е 100 търговски обекта да заредят по 10 палета Вода Свобода. Като цените на едро, разбира се, са изключително конкурентни. Третият начин е някой от най-големите вериги, като Lidl, Kaufland, Fantastico или Billa, още сега да сключат договор с мен и да си осигуря пазар за следващата година и половина. Kaufland, Lidl, Fantastico, Billa. Първият от вас, който се съгласи да продава Вода Свобода, ще получи ексклузивна реклама във всичките ми социални мрежи с всички средства, на които съм способен. И нещо повече, като достигнем до апартамента, ще бъдете в основата на рекламното позициониране на най-великия giveaway, правен някога в България. Защото независимо дали след една, две или пет години, вярвам, че ще завърша до край този експеримент. Ако не сте голяма търговска верига, но също искате да продавате Вода Свобода, никакъв проблем. Попълнете формата на сайта и ще ви пратим цените за зареждане на едро. Гарантирам ви, че са конкуренти на останалите и въпреки това не очаквайте, че ще предложим най-ниската цена. Невъзможно е да победим по цена многомилионни компании, разполагащи със собствени фабрики. Но въпреки това вярвам, че търсенето на нашата вода ще си заслужава. Защото това ще е най-популярната вода в социалните мрежи. Ще ги разцепим. Последвайте каналите на Вода Свобода в TikTok, Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, където ще качвам влогове, в които ще видите целият процес по превръщането на Вода Свобода в многомилионна компания. Вярвам, че ще стане. И също така, като отидете в някой магазин, питайте: продавате ли Вода Свобода? За да почнат да се чуят каква е тая вода, каква е тая вода, да звънат един телефон и ние да им пратим няколко палета с вода. Влезте на vodasvoboda.bg и поръчайте някой от абонаментните планове за доставка. А ако имате търговски обект, попълнете формата за партньорство. Нека заедно направим най-великия giveaway в България.